Уважаеми привърженици на Пирин Благоевград, здравейте, добре дошли на стадион Христо Ботев тук в залата за пресконференции. Дойде време да изтеглим с жребий победителите от игрите гол на есента за Пирин Лейдис и гол на есента за представителния отбор на Пирин Благоевград. Както вероятно знаете от нашата страница във Фейсбук и разбира се сайтът на Пирин Благоевград, победител при мъжете в представителния отбор е Красимир Станов и попадението му срещу Кариана Ерден. Избрахте пък попадението на Антонина Шопска за номер 1 на есента, попадението срещу Янтра Габрово. Ще изтеглим победителя, който е гласувал и за Антонина с жреби. Победителите получават гифт карта на стойност 20 лева, с която могат да си закупят артикул по избор от нашия фен магазин в Благоевград. Здравей, Тони, добре дошла. Здравейте, благодаря ви за поканата. Как си? Добре, всичко наред ли? Добре съм. Вие как сте? И ние сме добре. Чакаме празниците, разбира се, с феновете на Пирин Благоевград. Сега да пристъпим направо към теглянето на жребия. Първо, дамите, разбъркай хубаво. Василка Малова. Василка Маламова е гласувала за Антонина Шопска и нейното попадение, което е избрано за гол на есента от привържениците на Пирин Благоевград. Сега ще пристъпим към теглянето на жребия при мъжете. Александър Филянов. Александър Филянов пък е гласувал за Красимир Станоев и неговият прекрасен гол срещу Кариана Ерден. Благодарим на всички, които участваха в нашите игри. Гол на есента за Пирин Лейдис и за представителния ни отбор. Естествено, след нова година, когато първенствата започнат отново, ще продължим с нашите традиционни игри и разбира се, ще продължим да раздаваме награди. Тони, сега искам да те попитам за твоята оценка за постигнатото през сезона с отбора на Пирин Лейдис. Как видя нещата от твоя поглед? Ами, доволни сме, но с умищата мислим, че можем и повече и втория сезон ще се опитаме да го постигнем. Доволни сте от показаната игра, но така имате усещането, че можете да постигнете по-добро класиране или по-добро представяне на терена като цяло? Ами, то по-доброто представяне води до по-добро класиране. Добре. Как оценяваш играта на мъжете, на представителния отбор на Пирин? Ами, супер, подкрепяме ги мъжете. Добре. Какви са пожеланията ти за новата година за феновете на Пирин Благоевград? Ами, весели празници на всички, са живи и здрави, весело посрещане на новата 2021 година и много успехи! Всичко най-добро на феновете на Пирин Благоевград. Пожелаваме от името на футболния клуб много здраве, много успехи и всичко, което мечтаят да им се сбъдне. Не забравяйте, уважаеми привърженици на Пирин, че нашият фен магазин ще работи по празниците с изключение на 25-ти декември и на 1 януари 2021, така че можете да закупите различни артикули, сувенири от нашия фен магазин и да направите хубави подаръци на вашите приятели и близки. От името на футболния клуб още веднъж весели празници, бъдете живи и здрави, до нови срещи!